Скъпа душа, дишай дълбоко и почувствай как ангелските крилета обгръщат с нежност. През тази седмица сме до теб, за да ти напомним за твоята сила и вътрешна светлина. Нека всяка трудност, пред която се изправиш, бъде възможност да покажеш своята смелост. Нека всеки страх, който усетиш, се превърне в доверие, че си направляван. Нека всяка радост, която преживееш, те зареди с още повече благодарност. Помни, че твоето сърце е компас, който те води към истината, за да го чуеш. Просто се отпусни, замълчи и го послушай. Ще ти шепне, че си обичан, ценен и че заслужаваш всичко най-добро. Бъди доброта, бъди светлина, бъди любов, безкрайна любов и светлина, твоите ангели.